Здравейте, приятели на канал Приятен апетит! Малко разнообразие от рецептите, които качваме, са тези travel влогове. Днешният travel влог ще бъде за град Рим. Столицата на Италия, град, в който се влюбихме не само заради забележителностите, но заради обслужването, заради храната. Просто там всичко беше прекрасно. Всичко ни хареса в Рим. Айде да гледаме клипчето. Добре. Пускай. Първото нещо, което правиме, е да си резервираме онлайн самолетни билети и хотел, а след това проверяваме как да стигнем от летището до хотела. В случая си избрахме с шътъл автобусче за по 7 евро на човек, което ни спира и ни отвежда на гара Термини за около 30 на минути. Тук на тази гара Термини си резервирахме и ресторанчето, което виждате, за да вечеряме. Поръчахме си брускети с маслинова паста, артишок, домати с зехтинче, шкембе по-римски и фетучини с кюфтета. Аз ядох и спагети карбонара също така. За десерт си взехме тирамису. Като мен фетучините много ми харесаха, шкембето ми беше много тежко, с много масло и не можах да го изям цялото, но десерта беше... Топ 10. Да, беше най-вкусното нещо. За цялата вечеря платихме около 50 евро. И въпреки, че беше късно вечерта, може би около 8-9 часа, решихме да посетиме фонтана Ди Треви и може да видите, че има много хора. Да, като хвърлихме по монетка, което се прави задължително там. Ако хвърлите 3 монетки, ще се ожените. Но ние така или иначе вече това сме го направили, затова хвърлихме само по една. На следващия ден си избрахме да посетиме Колизеума, едно от най-важните забележителности. Едно и от 7-те чудеса на света. Да, като разбира се отново онлайн си направихме резервацията и ни струваше по 2 евро на човек, защото имахме безплатно Рома Пас. Включено, да. Рома Пас включва един музей безплатно. Ако си вземете Рома Пас за 72 часа, ще ви включва 2 музея безплатно. Ние бяхме Рома Пас за 48 часа. На около 200 метра от Колизеума се намира базиликата Сан Клементе, където е погребан един от много важните за българската история човек. Това е Свети Константин Кирил. Там е работил година и половина и е написал последния си труд. Написание за правата вяра. А след това решихме отново да хапнеме, посетихме едно ресторанче, за да хапваме трапицино. Трапицино е сравнително нов вид храна, съдържа традиционна римска храна в триъгълно хлебче, което се води като тесто за пица. Пълна с най-различни ястия. Тук ядохме с дърпано телешко. С кюфтета, доматен сос ядох аз. Хапнахме пак тирамису и платихме около 30 евро. Това е на следващия ден вече. Отиваме към Ватикана. Отново сме си направили онлайн резервация. По 22 евро е билета на човек или 44 евро, като тук е много важно да си отделите поне един цял ден, за да може да го разгледате, защото се състои от 11 музеи, 5 галерии, 1400 зали има. Влезнахме 9:30 сутринта и излезнахме 4 часа от площад Свети Петър. Да. Сикстинската капела, която е задължителна и е едно от най-важните в ватиканските музеи. Наблегнато е и на сувенирите. Да, най-различни сувенири може да си вземете с облика им. Магнити, турбички и пъзели има. Това е тайната градина на папата, а това е земята ударена от метеорит, която може да завъртите ако искате. Това са стълбите на папа Йоан Павел II, а тук вече отиваме към площад Свети Петър. Имайте предвид, че ако искате обаче да влезнете, трябва да си отделите поне 2 часа, за да се наредите на опашка. Ние пропуснахме. Затова, ако вие имате търпението, ви съветваме да го направите рано сутринта. Опашката беше наистина огромна и затова се отказахме. Това са евреи, които отиват в Рим. Тук вече сме на сладкарничка. За да ядеме маритоци. Да, маритоци те беха свършили, защото са най-купуваното нещо в сладкарницата. Сладкарницата от 1916 година, между другото. Може би една от най-старите всъщност в Рим. Взехме си канелони, каноли сицилиана, които са с рикота, хрупкава корища, пълнеж от
сметана и рикота и са уникално вкусни. А пък малко по-късно вечерта се отправихме към паметника на Виктор Емануил II, който Виктор Емануил II всъщност е прадядо на царица Йоана Българска, която е съпруга на Борис III. Всъщност италианците много не го харесват, защото приличало на торта ли беше? Да, на торта, на пишеща машина, но има страхотна гледка и е безплатен входа. Тук сме на музея за восъчни фигури. Пак използвахме отстъпка с Рома Пас и билета струва 7 евро. Позабавлявахме се, тук може да ме видите като Мона Лиза. Чарли Чаплин, Фреди, Доналд Тръмп, Мусолини, Хитлер, много известни личности има. Тук вече отиваме към магазин за сладолед. Тъй като, както знаем всички, италианците се славят с един от най-добрите сладоледи. Това вече е на другия ден. Отидохме на испанските стълби, които са 135 стъпала и като ги качите, продължавате нагоре към Вила Бургес, защото не сядате, не цапате, ще има глоба от 200 до 400 евро. А след това се отправихме към Вила Бургезе, за да посетиме биопарка, и това всъщност е тяхната зоологическа градина. Да. Като пак, разбира се, си купуваме билети, които струват, виждате, за възрастни 17 евро на човек или 34 общо за двамата. Заслужава си наистина зоологическата градина да се посети, защото има наистина уникални животни, може да ги видите, пуснати на свобода също така имаше. Да, и препоръчвам на българската зоологическа градина да направи билета също малко по-скъп. Не може билета за нашата градина да е 1 евро. 2 за възрастен. 2 евро за възрастен, това е абсурдна цена. Трябва да е минимум 7. Да, за да може да се гледат по-добре животните, да има по-голямо разнообразие. Да има аквариуми, каквито имаше в римската, биопарка с крокодилите. Тук вече седнахме на ресторанче, където пробваме артишок, пренесен от евреите, дълбоко пържен артишок. Много е вкусен, има вкус на гъба. Това са риба треска, пържени филета, които се покриват в темпура. Това са цветя от тиквички в същата темпура. Това е класически кацио епепе. Спагети с, как беше, черен пипер и сол. И пекорино романо. Да. Това са на Александра любимите кестени. Бяха много вкусни, заслужава си да ги пробвате. А тук си взимаме пица, как се казваше? Бяла пица, white пица, но всъщност е фокача с зехтин. Най-правилно е тесто с зехтин. 4 съставки. И най-накрая успяхме да си намериме сладкарница, където да ядеме маритоци. Което е сладко хлебче с пълнеж от сметана. Любимия ми десерт вече. Последния ден преди да си тръгнем от Рим, посетихме Вила Торлония, известна като резиденцията на Мусолини. В нея се намира къщата на покомявките, театри, музей и бункера на Мусолини. Да, има много трениращи хора там, местни, предполагам. Това общо взето ни беше екскурзията. Разходихме се и на други места, които не са включени в клипчето. Така че ако имате някакви въпроси, ние може да ви отговориме, пишете в коментарите, ударете по един лайк. Чао! Какво правиш сега, Чакай. Други. Нали обслужването ти хареса? Много ми харесва. Обслужиха ли те добре? Като си хубава. А когато някога? Като тръгваш за работа. Съм хубава? Да, готов съм стар. Разнообразие от рецептите, които качваме. Дай с папка, толкова си сладък.